Бийте! Убийци! Какво правите? Убийци! Защо ни шофира ката, бе? Защо сници? Какво правите, бе? Какво правиш, бе? Снимайте! Какво правите, бе? Не ви ли е срам, бе? Защо сници? Не ви ли е срам? Как го няма да е срам? Ебах ти майката на България! Я да е таля! Патриоти, бе, по-разпознаваме кръст. Слагате си един полумесец. Кой ли ви заповяда да ги правите тези работи, а? Еничари неща. Вие още го продължавате.